Поправим днес. Кажи де. Аки имаме да купим детски обувки. Е, не са детски, но са с детски цветове. При нашите приятели от фудкорт. Един дънк. Дънка. Какво правиш, бе? Ето ги патват, са дай им пет. Срам ли те? Дай им пет. Те си даваха пет сами. И така, днес сме в фудкорт, защото дойде един супер як дънк. Оцелих ли го? 4-6 има ли го? Слагаме маска, чакай. Ами, дръж ми така телефона, тати. Е, така го дръж. А, така. Амито снима. Маската. Аз между другото се вакцинирах. Да, но въпреки това, като се вакцинирате, носете отново маски, защото ако вируса мине през вас, си преносител. Да, така. Сега нашите са болни. Я, ами покажи какво ти харесва от тук. Айде, ела. Не се притеснявай, тате. Нали се разбрахме да не се притесняваш? Това ли ти харесва? Защо? Виж колко е шарено. Шарено ли е? Да. Това ти харесва, защото е шарено. Да. Добре, остави го и ми кажи какво друго ти харесва. Това ли ти харесва? Уау! Значи, че мама има такова. Ама е розово май. Пърдини фанов, имаме изненада за вас. Ое! Останало ли е 4-6? О, да. Велико. И това ми харесва. Слагай това тука. Между другото сме едни от първите днес, които влизат в магазина. Явно е имало само с малки крака преди нас. Хел е! Да. Виж, ами. Защо така? Харесва ли ти? Не. Не така, не можеш да удреме обувките. Не, моля те. Харесва ли ти? Не. Защо? Гадно и черно е. Черно ли е? Ама черно и ментово, виж. Отива на тати на блузата. Тати затова е облякал блузата. Здравейте. Няма да махам маската. Така, дойдохме да видим този дънк. Високия. Защото това са истинските дънкове. Високите. 84-та година. Дизайнера, който е направил всъщност дънка, след това прави и Джордан единицата. Първата, всъщност, една от първите баскетболни обувки на Nike. Такава ли има, мама? Да. А, тази най-горе? Да. Да. С тази обувалка ще ми помогнеш ли да обуем това, да видим как стои на тати на крака? Това е детско. Детско ли е това? Да. Защото е оранжево? Да. Да. Кажи, какво друго ти харесва? Чай сега ще дадем на батко да ни снима. Батко ще ни снима ли? Ще ни снима. Как се казва, той е дънк, бе. Забравих му името. NBA All Star би трябвало да е това. All Star, че се води. Nike Dunk High. Bear или Green? Са окръстили мента? Не, не. Преди години имаше един много сходен с същите цветове. Той беше... Да, Bear или Green. Пак. Така пише Bear или Green? Да. Да покажем някакви деталчета. Примерно... Патент на кожа, патент ледър, както казват, лъскава. С някакви много миниатюрни... Ела тук, ела! С някакви много миниатюрни смачквания отдолу, което предполагам, че ще помогне като се носи доста да не изглежда като ужас. Това е различното, което виждам тук. Ето. All-Star Indiana. То, това е Indianapolis. Холограмка. Холограмка. Много приятно. Доста интересна с логото на NBA. Всъщност, плосък език. Да, защото не е SB. Да. Това е SB и е малко по-плътен, въпреки че не е чак толкова. Има и много по-плътни. Има. Аз съм пак с един висок дънк. Интересното на дънковете също са и тия флапове тук. Че примерно на Джордан единицата са пришити. Има някои дънкове високи също са пришити. Има и Джордан мен... единици, които го имат и това все пак. Имат и флапове. Примерно Rookie of the Year. Това е с флапове ли? Да, Rookie of the Year отстрани на флапчетата, във вътрешната част пише всъщност речта на Джордан, която е спечелил точно Rookie of the Year. Да, мисля. С това са кока фялото. Да, но сега дънка е важното. Да, черен аутсол, което е много яко, защото доста ще може да го поддържате по-лесно. Той цвят наподобява на този на Diamond дънка малко, но малко. И затова всъщност хората се убиха да го искат, точно този модел. Аз много харесвам високи дънкове. Ниските дънкове за мен не са дънкове. И първата вълна там, 2006-та, също не ми харесваха. Дънк SB на крака ми стои като дърво, ужасно, защото е с огромен дебел език. И съм убеден, че всички тия дето сега наринаха страшно много пари за Dunk SB, ниския модел, след някоя друга година никой няма да го носи. Но високия дънк е нещо друго.
На мен страшно интересно. Я тегни. Извънния милица. Сега ще видим как стои на крак. Добре. И тези ли ти харесват? Много са хубави. Това какво е? Това е Reebok. А това какво е? Някаква Puma. Reebok и Puma, колаборацията с The Hundreds между другото. Така ли? Да. Това е яко. Чакай да видим сега как стои. Високото дънче. Да, вътре е черно. С пак такова синьо лого. Стандартен език на Елонов. Жестоко е. Съвсем леко ще го превържа и така. Има ли други връзки в комплекта? Не е чудно. Не съм сигурен. Може да проверим. Няма. Няма. Да, само с тези връзки сме, които са същите всъщност като това. Ще отидат според мен по-добре. Мисля, че би ги сменил с черни обаче. За да стане малко по-хомогенно отгоре, да я няма цялата тая шарка, защото все пак езика е черен. Тате, брои. Какво да броя? Ти ще се криеш? Да. Давай, скри си. Едно. жестоки са на крак. Контрастът е много як. И така, друго интересно нещо. Носете дънка с малко по-широки дънки. Факт. Защото скини дънките, първо, че вече не са на мода. Второ, че с тия обемни обувки изглеждате се едно, че сте сложили бетонни блокчета на краката си или бордюрчета на краката си. А така като се стактат малко дънките върху дънка, дънки върху дънк, е страхотно. И така, едва ли стават за баскетбол, не дейте да играете баскетбол с тях, носете ги, флексвайте и бъдете велики! Кът